Здравейте, зрители на YouTube! Днес отново съм тук, Пасив, и ще направим нова поредица на Don't Strafe, защото нещо се бъгна в моя сейф и умрях и вече съм с този пич. С него ще оцеляваме. Отключих си го. Бях си направил кошер, си спра върховатите и да започваме. Стана. Да, и почваме. Но все, извинете, ама почваме ново начало. Оправих си HyperCam 2, имал съм някакъв проблем, оправих го и продължавам да си снимам клиповите. Скоро снимам и на Minecraft. Той си го избрах, има 225 месо и 225 такова кръв, дълго кръв. Извинете, ако ми лаги, първия път ще ми лаги, ама другия път няма да лага. Направих си кошер, ама чилите не искат да правят мети, този път ще съседим някъде до природа. Ще събирам цветя, защото ми трябва... ще оставя цветя за чилите, защото аз съм си правил кошер. Айде на братчика, така да си направим. Да, че мога. Ето, спря ми да лаги. Сигурно от първия път. Ново начало. Това ще е 9-ти клип на Don't Strafe, ново начало. И първи епизод, няма го почвам от първи епизод. Това е Don't Strafe, 9-ти епизод, ново начало. Шарките, айде да ги съсредим. Да пазим природата. Тук имам цветя, да си пазя. Храна. Дано този път да е хубав урол, такъв лорда, да е хубава земята, защото да има паца храница. Павят се храница. Той си го бе избрал, защото има много повече удра, много повече би, има много такова. Нормално, другите имат до 150, а той има 200 и нещо. Тъй, че така с него ще оцелем до повече, не взимай семената, гадна проста пица. Се опитаме да намерим пак Честър и да убием още кошери, тай да ми помага. Това пиче яко, пак ще оцеляваме до другите дни, извинете да е това. Нещо ми се беше бъгнало HyperCam, ама го оправих. Виж каква дебела глава, имам някаква... Много не го харесвам този герой, ама... Има много такова кръв и... за храната. Това мога да разбира пажола или дропе. Колбър. Тук много саплинги. Много. Да, имат. Идем го. Имаме ли за лагер? Yes, имаме. Я тук да съм пропуснал нещо. Не, съм пропуснал. Може да намерим прасета този път. Ще е яко. Оборовинки, пак да пса. Основно тук ще живеем, тук, с тази зеленина. Защото по-хубаво така да се живее. Тая боровинки вече мъркайте. Пада си ги. Ще ги пада за зимата. Айде, има храна. Така много боровинки. Има много храсти. Ето, вижте. Много храсти. Ай, там и там. Тяло храсти. Аз откачих. Свършете, плиз, боже не. Да,
Има моркови, цветя, мамо, флинт. 13 боровинки. 13 храста съм открил. И съвършвам. Якото е този път. Че ще може да оцелем, има моркови ще ги пазя. Не, но сега да ги взимам. Уха, така се живее. Което е хубаво, красиво. Пак събяваме, че... О, гъбики. Така имам гъбки. Се взема. Знаеш, спира да се чуе после започва, ето. Айде да се чуе, може малко нърво. Тук има хора. Тук си е приятно място за живеене. Ако намерим злато, кафандък, ще може да си направим. Това ще ви покажа кошера, който е много як. Я кошера. Да си направиш. Ето тук е един. Уха! Боже, 3 първенки. Е, така са за 7 да има 3 кошера. Ама те са правят някакви, дами и господа, някакъв такъв построен кошер. Представи сега да ги убия, ще се събера пчелички. Сега ще ги оставя, набира, ама... Тук ще живее, тук някъде на картата. Живее. Опа. И да парим огъня. Ето така. Такъв. 3 направо много пчели. Като ги убиш, значи 9 метри дават общо. И 3 такива, за да мога да се направя поне 3 кошера. Да фана малко пчели. Ако намеря паяци. Злато. Това ще стане по към 5-6 ден, ама сега 165, 164, 25 крон. И време да палим огъня. Кой ще каже? Айде палим го. Yes. Те може да ги вземе. Айде, оп, оп. Стоплим едно морковче. Две гъбки, които ще ги оставя да се развалят. И малко боровинки. Ай толкова. Ето, 208. Охо, аз тук имам храна. 4. Те гъби намаляват от храната, ама дават на мозък. Ще ги палим. Тя ще оставя да се развали. Е, така е. Хвърлям и да се разваля. Е, тя се развали за тор. Така седем. Те ще ги фанат тези турки. Може да си направиш някакво, гледах рецепти. Аз и това, дами и господа, съм го правил. Значи, чудовищата ги настъпват и те, за да умирите, че някакви пчели ги нападат. След го настъпват, то се троши и се напада някакви пчели. Хубаво е да се направи. Само ги настъпват чудовищата и почва да го жилят. Това към 13-тия ден на почване. И, драги зрители, мисля това да е за епизода. Мисля, че сте ме гледали. И айди... Чао!